отношение на, на един друг добре познат продукт, шипката, той е широко разпространен по принцип в цяла България, включително и в тези балкански райони, в които сме. Шипката се използва масово, много широко за приготвяне на чай. Най-вече е полезна с съдържанието на витамин С. Особено при есенно-зимен сезон, когато има и доста вирусни инфекции, тогава тя е много полезна заради това съдържание. Пак е ръчен труд. Задължително събере на ръка. При брането обикновено се допускат примеси, които в последствие трябва да се изчистят. Затова има специална процедура на чистене, на отпадане на примесите, на изчистване на дръжките, ако има такива. След което, като се приключи този процес, вече това се прави, когато продукта вече е изсушен. И след което вече суровината се прибира в по-големи така опаковка чували и оттам нататък вече може да се пакетира в по-древна разфасовка. Това е процедурата. Шипката е по-трудна за сушение, отколкото копривата. Там изисква повече време. Ако за копривата казахме, че за около 24 часа нещата са окей, продуктът е готов. При шипката може би е коректно да кажем, че отнема около 2 денонощия грубо, нали, като процес. А през лятото на летни температури? Не може. Шипката не е препоръчително. В смисъл, че става много бавно, нали, когато се суши на слънце. Може, не е невъзможно, но отнема месеци. Нали, един такъв процес. Да. Специална машина, трябва да има сушилната. Сушилната, това е, нали, съоръжението, което професионално върши работа, за да се изготви готовата суровина преди пакетаж. И договори от примерно 1 кг сурова шипка, колко излиза сухо след сушение? Рандимана при шипката е 2:1, което значи, че от 2 кг сурова се очаква да излезе 1 кг суха. Специално при копривата рандимана е около 5-6:1. Нали? Тоест от 5 или 6 кг коприва се очаква да излезе 1 кг суха суровина. Зависи от водното съдържание. Ако се бере коприва в по-сушев период, когато по-няма дъжд, очакваме така 5:1. Ако се бере в периоди, когато има повече влага, очакваме 6:1. Други билки, които предупредят? Значи, ние работим от активния период за набавяне на суровини. Е от март до края, може би на октомври-ноември. През целия този период има необходимост от набавяне на определени суровини. Характерното при нас е, че ние се стараем да приготвим продукта в прозрачна опаковка, така че да, когато го предложим на пазара на крайния клиент, да бъдем максимално искрени по отношение на клиента, какво точно му предлагаме. Т.е. да има една естествена критичност при него, той да може да види всичко, което съдържа опаковката и когато се прибере вкъщи да няма изненади. Целта е действително да му предложим качествена суровина, която той да оцени и да одобри за покупка преди да е направил покупката. Когато предлагаме нашите продукти, гледаме да са в групаж, нали? Като се стараем да се допълват като опаковки маркетингово, така че един продукт да укрепва като послание другия, което допренася за едно много приятно позициониране, едно много приятно излъчване, нали, спрямо клиента. Идеята е да се предизвика при клиента така начината импулсивна покупка, нали, за неща, които са интересни за него и би желал да ги има в домакинството.